Пловдивския квартал Каменица живее 38-годишният ветеринарен лекар Венцислав, заедно със своята приятелка 32-годишната Валя. Венци се опитва наново да подреди живота си, след като преди 2 години жена му Соня най-неочаквано иска развод. За младия мъж разделата е изключително тежка, тъй като двете му деца от брака с Соня са всичко за него. След развода той може да вижда 10-годишния Виктор и 8-годишната Дария едва 2 пъти месечно. Наистина много обичах бившата си жена Соня и според мен си живеехме доста добре, но като един ден не направи някакъв скок без парашут, такъв вече не искам да съм с тебе, не те обичам, ти си супер скучен, по цял ден работиш и някакви такива неща, които въобще не разбрах откъде дойдоха, защото това въобще не е вярно. Аз правих всичко възможно за нея и за децата си, нали? За да може да осигуря всичко това, от което имахме нужда. След развода, Венци и Соня поддържат цивилизовани отношения, но откакто 38-годишният мъж среща своята нова любов, бившата му съпруга започва целенасочено да отдалечава децата от него и да му създава всякакви проблеми. На 9 ноември Венцислав тръгва към апартамента на бившата си жена, за да вземе както обикновено децата за уикенда. Този път обаче събитията не се развиват по обичайния план. Соня дори не ме пусна да влезна. И оният Деян, новия и приятел, ми се прави там и се дърви. Не ми дадоха да си видя децата. Трябваше да ги взема днеска и не ми позволиха. Вики бил разстроен сина ми, дъщеря ми мразела приятелката ми и още един куп глупости. И на всичкото отгоре, оня накрая ми тръщна вратата под носа. Когато се прибира вкъщи, Венцислав намира в пощенската кутия нещо, което го разстройва и обърква още повече. Писмо от Агенция социално подпомагане. Имало подаден сигнал срещу мене за лошо отношение към децата ми. Трябва да отида в петък да изясниме ситуацията. Каква ситуация? За какво става въпрос? От 2 години, откакто сме разведени с жена ми, плащам издръжка, грижи се за тях. Те се чувстват добре с мене. Са ситуация. Та жена само е намислила нещо. И със сигурност затова сутринта се държеше така с мене. Ама едно да е ясно. Прави си лоши сметки, грешни си ги прави сметките. Аз ще се боря за децата си. След скандала с бившата си съпруга, Венцислав не успява да вземе децата си за уикенда, както го е правил винаги досега. Първоначално той и приятелката му Валя не разбират защо Соня се държи по този начин. Но след като получава писмото, Венци вече е убеден, че поканата от дирекция социално подпомагане и враждебното поведение на Соня са свързани. Разтревоженият баща едва дочаква понеделника, за да звънне в дирекцията и да попита за какво става въпрос. Ще се обада, просто не издържам. Друг изход не виждам, просто иначе трябва да чакам до петък, а до петък ще полудея. Просто това е някакво безумие. Дирекция социално подпомагане, добър ден. Разговаряте с Албена Мавродиева, с какво мога да помогна? Добър ден. Обажда се Венцислав Цонев. Получих писмо в пощата, което е от вас, чрез което ме каните на среща за някакъв казус. Не знам точно за какво става въпрос. Да, в момент така да погледам. Точно така, срещата ни е в петък. Да, на мен това ми е ясно, че е в петък. Въпросът е, че не разбирам за какво е. Има постъпил сигнал срещу вас, свързан с упражняване на родителските ви права. И ви каним на среща за изясняване на ситуацията. Аз това го разбрах, но каква ситуация? Аз не разбирам за каква ситуация става въпрос. Съжалявам, господине, по телефона не мога да ви дам повече информация. Как така не можете? Моля ви се, аз съм баща на тези деца. Разбирам, но бившата ви съпруга е подала сигнал. Ние не твърдим, че има нещо се направи, имате някаква вина. Затова ви каним, защото сме длъжни да проверим този сигнал. Това е всичко, довиждане.
Довиждане. Не знам, просто наистина не разбирам. Не сте, че децата са си при нея, а сега и това. Добре, дето сега имало ли е проблем да си взимаш децата? Не е имало, точно за това се очудвам. Просто не мога да разбера. Не знам, ще ходя да говоря с Соня. Просто това не мога да продължава така. До вчера всичко беше наред, а сега не мога да виждам вече децата. Те не искали да ме виждат. Това са пълни глупости. Опитах се да им се обадя и на тях по телефона. Телефоните са им изключени. Най-вероятно тя им ги е взела. С нея също не мога да се свържа, постоянно е изключен телефона. Не знам какво да направя, освен да отида на място да говоря с нея и да я засека пред работата. Друго не виждам. Бившата съпруга на Венцислав, Соня, работи като козметик в кварталното студио за красота. Венцислав иска спешно да говори с нея, затова отива директно на работното й място. Соня, трябва да поговорим. Ти какво правиш тук? Не виждаш, че съм с клиентка. Що си дошъл на моето работно място? Би ли ми обяснил каква е тази история с закриване на детето? Няма какво да ти обяснявам. Там ще ти обяснат. Добре, обясни. Дошъл си тук да дигаш скандали. Не искам да имам абсолютно нищо общо с тебе. Моля ти се. Не съм тук да дигам скандали, искам да поговорим за децата. Няма какво да говорим. Не искам нищо да говоря с теб. Защо, ако не е тайна? Би ли ми обяснила? Има някакъв тук. Какъв е проблема? Напуснете веднага салона ми. Ако не сте дошъл за маникюр, можете да седнете да изчакате. Ако обичате, напуснете салона ми, вземете си и камерата. Тук съм да говоря с жена веднага си. напуснете салона ми, ако обичате. Взимай си камерата и веднага напускате салона ми. Право съм бесен, не знам въобще какво става. Не знам, плащам издръжки, всичко е наред с децата и изведнъж не мога да ги виждам. Не мога да я разбера тази жена, просто не мога да я разбера. И до тази среща в петък имам чувство, че ще полудея. След 1 час Соня има обедна почивка. Венцислав решава да я изчака и да направи още един опит да говори с нея. Видяхте какво направи? Въобще не иска да говори с мене. А тъпата и шефка на всичкото отгоре ме изгони от салона, се едно съм някой престъпник. Просто няма да се откаже толкова лесно. Ще изчакам обедната почивка и докато не се разбереме, няма да мръдна от тук. Просто... Соня, изчакай малко, моля ти се. Веднага ме пусни. Искам да поговорим, не дей така. Няма какво да говоря с теб. Стига, моля ти се. Какво е станало? Какво се случва? Децата не искат да са с теб. Аз също не искам те да са с теб. Защо? Всичко беше обичаш? наред. Защо социални грижи? Защо? Не искам да говоря с теб. Моля ти се, искам да поговориме. Остани. Не ме дърпай. Пусни ме. Венцислав не знае какво повече да направи и решава да се прибере вкъщи при приятелката си Валя. Може би тя ще успее да го успокои и ще му помогне да остане по-хладнокръвен до срещата, която може да промени живота му завинаги. Направо чук ме удари по главата, не мога да разбера. Децата не искали да ме виждат. 2 години всичко беше наред. Купувах им всичко, искаха да са с мене, а сега изведнъж социални грижи. Просто не мога да разбера. Петък сутрин. Днес е срещата в отдела за закрила на детето. Венцислав е изнервен, защото досега не се е сблъсквал с тази служба. Разведохме се по взаимно съгласие. Децата ги оставих на нея. Все пак да са близо до майка си. Изведнъж като гръм от тясно небе. Закрила на детето. Направо не мога да повярвам. Съдбовната среща започва. Няколко минути по-късно в отдела пристига и Валя, която идва за да подкрепи своя приятел. Излезнах от работа да съм до Венци. Не знам какво се случва. Знам, че децата са много важни за него. Надявам се всичко да е наред. Скоро срещата приключва. По всичко личи, че тя не е минала добре за Венцислав. По-лошо не мога да бъде. Какво стана? Кажи. Да, тръгвам. Кажи какво се случва. Кажи какво става? Обясни ми. Соня ме обвини в един куп абсурди. Не съм се хранил децата, не съм ги къпал, не съм ги преобличал, ходили мръсни и на всичкото отгоре Валя бие децата. Какво? Аз?
Вики и Дари! Но аз толкова ги харесвам. Как може да каже такова нещо? Ти обясни ли им, че не е така? Естествено, че им обясних, но на кой ще повярват? Ще повярват на майката, не на бащата. Това е абсурд. Абсурд е, знам. И най-лошото е, че има опасност да не ги виждам повече. Направо не мога да повярвам. Трябва да обяснявам на някаква си госпожа служителка, закрила на детето, как се грижа за децата си. Направо съм бесен. Това са моите деца и аз ги обичам повече от всичко. Не знам какво искат те хора. След като първоначалният гняв отминава, Венци се обажда на бившата си жена, за да й иска обяснение. За съжаление, Соня няма намерение да му дава такова. Пак не вдига. Право Не знам. се ядосвай. Не се ядосвай сега. Защо винаги така прави? Защо? Не мога да разбера. Защо? Направо ще се побъркам. Спокойно социалните ще разберат, че ти се грижиш за децата си и няма да има проблем. Ще разберат. Това е ясно. Аз ги храна. Аз ги обличам. Всичките им нови дрехи са от мене. Но това ще се види. Винаги идват гладни. Винаги идват мръсни. Той, който трябваше да пусне жалбата, съм аз, не беше тя. Да, така е. Ако трябва, ще наемем адвокат. Ще се борим. И да наемем адвокат, кой ще ми повярва? Кажи, кой ще ми повярва? Накрая тя ще излезне добрата майка, аз ще излезна лошия баща. Моля ти се, не се притеснявай, няма да стане така. Мисълта, че могат да му отнемат децата, изпълва Венци с ужас. Но както винаги, Валя успява да го успокои. Тя смята, че ситуацията ще се развие в негова полза и Венци отново ще може да контактува пълноценно със своите деца. 2 дни по-късно, по съвет на Валя, Венцислав си оговорил среща с адвокат, специалист по семейно право. Притесненият баща се надява юристът да го консултира как е най-правилно да се действа в подобна ситуация. Жена ми започва да ми пречи да виждам децата си, крие ги от мене. Отишла е в социални грижи, наговорила един куп глупости, че не се грижа добре за тях, че ходят мръсни, че са гладни, че приятелката ми ги бие и още един куп глупости, които въобще не знам откъде се появиха. На първо място, запазете спокойствие. Знае, че това е трудно, става въпрос за децата ви, но трябва да бъдете спокойни. Много е важно. За момента обвиненията са недоказани, не трябва да се предавате и ако действително се грижите за децата си, няма основания за притеснение. Естествено, че се грижа за тях. Това са всичко за мен. Тогава бъдете спокойни. Бившата съпруга на клиента ми своеволно ограничава контактите с децата им. Каквито и да са мотивите за това, тя няма право да извършва подобни действия. Много важни по настоящият казус ще бъде изготвения социален доклад, ще се запознае с него и ще преценя какви да бъдат последващите ни действия. След срещата с адвоката, Венцислав е доста по-оптимистично настроен. Юристът успява да го окуражи и да му върне вярата, че няма да изгуби най-ценното, което има – своите деца. След разговора с адвоката вече малко се поуспокоих, защото бях наистина доста напрегнат. И сега се надявам всичко да свърши по-бързо, по възможно най-добрия начин, за да мога отново да видя децата си, защото вече 3 седмици не съм ги виждал и наистина ми е вече много мъчно. Вече няколко дни Венцислав е под напрежение. Той очаква обаждане от дирекция социално подпомагане и някакво развитие по случая. Най-сетне телефонът звъни. Венцислав се надява, че ще го зарадват с добри новини, но за негова изненада се случва нещо друго. Соня. Дано да е дошъл в главата. Ало, Соня. Вики. Какво става? Спри да плачеш малко, успокой се. Това са пълни глупости. Много добре знаеш, че те обичам и тебе и сестра ти. Не се подвеждай по такива работи. Къде е майка ти? Докато майка му е в банята, Виктор, синът на Венцислав, взима тайно мобилния телефон и успява да се обади на баща си. Слушай ме сега. Иди при нея и кажи, че излиза с Сашко от другия вход и ще си играете пред блока. Аз до 10 минути съм при тебе, чули? Да. Айде. Тръгвам.
Отивам при сина си, защото не знам какво му е наговорила майка му, но детето си мисли, че не го обичам и че не искам да го виждам. Сега тръгвам директно там и единственото, което се надявам, да успее да излезна от тях, за да мога да поговорим малко. Венцислав няма връзка със своите деца почти месец. Когато вижда тъжното лице на сина си, сърцето му направо спира. Развълнуваният баща се опитва да прикрие сълзите си, за да не тревожи малкия Виктор. Той прегръща детето си толкова силно, сякаш не иска да го пусне никога повече. Вики! Тате! Здрасти! Нищо. Как нищо? Какво ти е? Мама каза, че Валя е вещица, че ти не искаш да ни виждаш. Ма как не искам да ви виждам аз толкова дълго? Не обръщай внимание на това, което казва майката. Ние с нея се поскарахме малко и тя за това така говори. Ясно. Иначе как си? Гладен съм. Гладен? Не си ли обядал? Мама не готви. Как така не готви? Поядете вкъщи. Солети, тя се грижи само за Деян. Соле... Хайде да тръгваме да хапнем нещо, айде. Венци завежда сина си в най-близката закусвалня, за да го нахрани. Докато Виктор похапва, баща му се опитва да разбере какво точно се случва с двете му деца. Какво става у вас? Как е Дари? Дария е добре, къщи е кофти е. Също така. Деян само пие и мама само за него се грижи. Вие и затова сте там, защото майка ти си го обича все пак. Разбираемо. Той само ни кара да му викаме татко, ние не искаме. Не искам да живея при тях. Гадно ми е. Искам с Дария си да е при теб. Докато слуша сина си, Венци едва сдържа гнева и мъката си. Той не може да понесе мисълта, че децата му са нещастни. Това направо ме вбесява. Имам чувството, че тази жена е забрала, че има майка на тези деца. А те са толкова прекрасни и добри. Въобще не заслужават такова отношение. Едвам се сдържам да не избухна пред Вики. Тате, аз трябва да тръгвам. Мама ще ми се кара. Много закъснях. Се притесня, няма да се кара. Аз ще дойда с тебе. Супер! Да, айде. Само това да не забравиш за сестра ти. Венци завежда сина си до вкъщи и е твърдо решен да говори с Соня. Той трябва да разбере защо бившата му жена не се грижи достатъчно добре за децата и сякаш се опитва да ги скрие от него. Вики, къде ходиш? Колко е часа? Влизай бързо вътре. А ти какво правиш тука? Дойдох да видя децата си. Караш тайно да се виждат с теб ли? А ти защо ги подкокоросваш? Аз да ги подкокоросвам. Аз се грижа за теца, аз съм тяхна майка. Ти се Какво грижиш? ги подкокоросвам? Вики ми се обади, че не се грижите добре за тях, че само мислиш за Деян. Напротив, а ти ли ще се грижиш за него? Да. Мистер Ново гадже. Аз ще се грижа за него. Кажи ми ти как се погрижи. Кога му сготви за последен път? се грижи за Кога децата му си. сготви за последен път? Я искам да видя. Я какво имаш в хладилника? Разкарай се от тук. Кажи ми какво имаш в хладилника. Какво става, бе? Ти какво правиш тук? Не искам да говоря с теб. Как не искаш да децата си? Какво търсиш тук? Имаш ли някаква работа? Имам, да, децата ми. Каква работа имаш? Тия деца, аз живея с тях. Моля ти се напусни. Моля ти се напусни. Моля ти се напусни. Тия деца, аз живея вече с тях. Ако ти си им баща... Венцислав дава воля на емоциите си. Току-що някой се е нарекал баща на децата му. Нещо, което никой нормален човек не може да приеме. Просто няма как да стане. Само през трупа ми този човек ще бъде баща на тези деца. Няма да позволя децата ми да бъдат отгледани от този безхаберник Деян. Не знам какво ги накара да реагират така, но се кълна, че ще направя всичко възможно децата ми да бъдат при мене. Венци не може да чака повече. След срещата с прегладнелия Виктор и последвалия скандал, той се обажда на социалната служителка, за да я осведоми за лошите условия, при които живеят децата му. Албена Мавродиева, добър ден. Добър ден, госпожо. Венцислав Цонев се обажда. Искам да ме чуете внимателно. Този алкохолик
новия приятел на бившата ми жена, Деян, постоянно тормози децата ми, не се държи въобще добре с тях. Не знам каква закрима на детето сте вие, ако не искате да ме чуете. Добре, господине, ще проверим сигнала ви, ще говорим и с децата. Кога? Вие не разбирате ли, че сина ми няма право да разговаря с мене? Обажда ми се тайно. Разбрах ви, успокойте се, ще направим каквото трябва. Вас също ще ви посетим, за да преценим условията на живот в жилището ви. Добре сте дошла, поне ще видите, че тук децата ми ще се хранят добре. Там ги тъпчат само с солети и бисквити. Хубаво, но не разчитайте, че това ще реши нещата във ваша полза. До чуване. Не знам, на стените ли говоря, бе? Те хора въобще не искат да чуят. Те, не знам, сигурно са на страната на Соня. Дано не се окажа прав. Те от закрила на детето не ми обръщат никакво внимание. Просто накрая вече ще се обадя на адвоката и това да приключва колкото се може по-скоро, защото вече нямам нерви и не издържам. На следващата сутрин Венцислав отива на работа, но колежката от нощната смяна го посреща с нещо необичайно. Виж, това се получи за теб. Какво е това? Да. Мерси. Айде. Приятна почивка. Лека работа. Когато Венцислав отваря писмото, сърцето му едва не спира. Той не може да повярва на това, което чете. Здравей, татко. Аз не искам да те вижда повече. Сега Деян е наш татко. Моля те, не идвай при нас. Това не мога да е истина. Дари, не мога да напише такова нещо. Тя знае, че аз я обичам, обожавам я. Тя е всичко за мен. Толкова безсънни нощи съм прекарал с нея, докато не можеше да спи, да и чета приказки. Просто не мога да повярвам, че това е тя. За един миг целият му свят сякаш се срива. Всяка дума, написана от несръчната детска ръка, разкъсва сърцето на съкрушения баща. Венцислав не може да повярва, че Дария е написала това по свое желание. Той се съмнява, че зад писмото стои бившата му жена Соня. Първоначално направо бях съкрушен от това, което прочетох. Просто това е най-лошото нещо, което мога да напише едно дете. Но после като се замислих, си дах сметка, че това може да го е написала само Соня. Просто с това си действие направо прекали. Сега всички надежди на Венци са свързани с посещението на социалните в неговия дом. Той е сигурен, че когато видят в какви условия приема Виктор и Дария, ще му разрешат отново да вижда децата си. И денят най-сетне настъпва. Днес Валя и Венцислав ще бъдат посетени от служител на дирекция социално подпомагане Пловдив. И двамата са изключително нервни, защото искат да се представят в изключително добра светлина. Аз вече чистих веднъж, но много важно да видя, че децата живеят на чисто място и затова гледам всичко да е перфектно. Децата се прибирали мръсни всеки път при майка си. Глупости говорят тези хора. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Приятно ми. Заповядайте. Нещо искате ли за пиене кафенце? Не, благодаря. Не, благодаря. Ще бързам да погледнем само. Да, заповядайте. Точно в 12 служителката пристига и започва щателен оглед на целия апартамент. Венцислав е развълнуван. Той се надява да докаже, че се грижи добре за своите деца. Всичко е нормално. Топло е. Да видим на там. Тук е спалнята. Тук спите вие? Да. Добре, децата къде спят? Ами децата са там. Този диван се отваря и много бързо става на легло. Да, добре. А имат ли дрехи тук някакви? Да, има. Ще ви покажа.
Нали знаете вече, децата са пораснали, сами си ги избират, имат си собствен вкус. Ходиме заедно да пазаруваме. А какво правите, когато са тук децата? Като е хубаво времето, ходим в парка или на пикник. Да ходим на кино. Последния път ходихме в зоопарка. Иначе вечер, като се прибереме, гледаме филми и после сядаме и вечеряме всички заедно. Добре. А с какво се хранят децата, когато са тук обикновени? Най-често аз готвя. Иначе по принцип на Вики любимото му е роло Стефани, а малката умира за пържени картофи. Добре. А след хранене, мият ли си зъбите? Да, разбира се, в банята са им четките за зъби. А колко често си взимат душ? Петък задължително като дойдат, защото винаги съм много мръсни като дойдат. Събота след разходка ги къпеме винаги. Иначе в неделя не всеки път, за да не се простудят, защото не винаги е хубаво времето. Добре, много добре изглежда всичко, като разбира се, това е само първо впечатление. Всичко ще се реши допълнително. Благодаря ви, това е за сега. И ние благодарим. Довиждане. Довиждане, приятен ден. Когато служителката си тръгва, Венцислав и Валя са обнадеждени, макар да са наясно, че решението няма да зависи само от добрите условия на живот. Имам добро предчувствие и съм сигурен, че скоро време ще ми позволят отново да бъда с Дария и Вики. Първото ми впечатление наистина е много добро, макар че това още нищо не означава. Повечето хора, когато ги посещаваме предварително, си изчистват домовете. Наистина не искам да давам мнение, защото случаят е много сложен, но когато става въпрос за деца, винаги е сложен. Два дни по-късно Венцислав получава обаждане от дирекция социално подпомагане. Според тях няма никаква причина контактите му с децата да бъдат прекратени. Сигналът на Соня се оказва неоснователен и сега развълнуваният баща бърза да вземе децата си за уикенда. Много съм щастлив, че социалните отсъдиха в моя полза. Направо умирам от щастие. Сутринта се обадих на Соня, разбрахме се, даже съм им купил подаръци. На малката й купих едно мече, на Вики му взех количка и с нетърпение чакам да ги видя и да ги прегърна. Аз също съм много щастлива, че ще ги видя. Много ми липсват, отдавна не се бяхме виждали. Аз за тях по-скоро съм приятелка, отколкото майка. Не мога да ме възприемат като майка. Сближихме се много и много се радвам, че нещата се развиха по този начин. Няма никой. Сигурно не чувате. Звъни по телефона. Чакай, пак ще пробвам. Нали знаят, че ще дойде? Естествено, че знаят. Сутринта говорих с Соня. Звъни по телефона. Това са пак нейните номера. Няма да ми вдигне. Сигурен съм. Знаеш какво ще направя? Сега ще си изкрия номера и ще видиш как ще ми вдигне. Ало. Соня, къде сте? Какво име на децата? От какво са болни? При кой лекар отиде? Соня, ало. Ало. Въпреки че и социалните са на негова страна, Венцислав отново не успява да види децата си. Той е сигурен, че Виктор и Дария са добре, но е отчаян от поредната нагла постъпка на бившата си съпруга. Не знам каква е целта на тази жена. Просто социалните изрично я предупредиха, че условията остават като преди, че на всеки 2 седмици мога да виждам децата си. И тя пак номера прави, пак номера върти. Още в понеделник ще се обада в дирекцията и ще им кажа за нейните действия. Но Венци усеща, че няма да издържи до понеделник. Напрежението и постоянните номера на Соня го навеждат на мисъл, която преди няколко дни би му се сторила твърде крайна.
Валя, Да. какво ще кажеш, ако поискам пълно попечителство над децата? Какво? Да отнемеш децата от Соня? Не е ли малко крайно? Какво друго ми остава, ми кажи? Как иначе да виждам децата си? Тук то не е само, дори не е само заради мене, то е заради самите тях. Те са измъчени, недохранени, не се чувстват добре. Ако беше видяла Вики колко изтормозен беше. И Дари, да ми напишеш такова нещо: тате, не искам повече да те виждам. Коя майка би накарала детето си да напише такова нещо? Това би било много трудно, да кажа невъзможно. Да ги отнемеш от майка им. Знаеш, че... Знам, но съм длъжен да опитам. Ти разбираш ли? Не ми остава друго. А и Соня си вкара такъв автогол с тези глупости, дет ми прави. Ще разпитат децата и те сами ще си кажат. Да, опитвам се да я разбера тази жена, но много ми е трудно. Моля ти се, какво има да я разбираш? Тя просто ревнува. Ние двамата с тебе сме заедно и децата приемат това. Радват се на това. Какво повече има от това? СМС от Вики. Какво пише? Татко, ние се преместихме в София. Ще живеем в къщата на Деян. Моля те, ела да ме вземеш. Тук не ми харесва. Това вече е прекалено. Моля. Просто не мога да повярвам. Как може да премести децата в друг град, без да се допита до мене? Тръгвам веднага. Ще отидеш? Не ме интересува. Ще отида, ще обърна света, ако трябва, ще ги намеря. Ма знаеш ли къде живее този Деян? Не знам, но ще разбера. Как така? Къде ще така, ще тръгвам веднага, просто иначе не издържам. Венцислав е твърдо решен да намери децата си. След всичко, което преживя през последните месеци, вече няма сила, която да го спре. Разбра ли за какво беше цялата тази интрига с социалните? Да мога да отдалечи децата от мене и после тихо мълком да се изнесат за София. Айде. Венцислав е готов за истинска война. Той е твърдо решен да сложи край на безобразията на Соня и да върне децата при себе си. Притеснявам се за женици. Толкова време живея с децата си близо в един квартал и сега изведнъж без никакво предупреждение да му ги отнемат и да ги закарат на 150 км. Това е ужасно. Докато шофира към София, Венци поддържа контакт с сина си, за да разбере къде точно са отведени децата му. Виктор е успял да се измъкне от къщи, за да опъти притеснения си баща. Ало, Вики, къде си, тато? В градинка. Добре, спокойно сега. Виж някой чичко около тебе и го питай къде точно се намираш, в кой квартал си. Да, аз ще те изчакам, няма да затварям. Спокойно. Много се притеснявам за децата. Този път Соня мина всякакви граници, направо прекали. Ало, да. Гоце Делчев, 29-та поликлиника. Добре, стой там и не мърдай. До 20 минути, половин час съм при тебе. Да, всичко ще бъде наред. Моля ли такова нещо? Откъде ще й дойде на къл? Как мога да причинява такова нещо на децата? По средата на годината да ги мести в друг град, друго училище. Това е безумие. Направо е безумие. Не мога да повярвам. Венци вече е в София. Но ще успее ли да отведе децата си обратно в Пловдив? Ще допусне ли Соня това да се случи? След известно лутане из София, Венцислав най-сетне намира 29-та поликлиника. Синът му Виктор го чака пред централния вход. Диан, има нова работа в София и ни кара да се върнем. Защо поне не ми се обадихте? Мама ни забрани. Така че вече не мога да говорим с теб и ни е забранил.
Какво ще забрани? Може да не те споменава повече. Какво? Да не те споменава. Ти си направо замръзнал. Мама каза, че вече нови ни обещае Деян и въобще теб да те забравим. Но ние с Дари тебе те обичаме и ти ще им станеш. Естествено, че съм ви възможничък. Естествено, ще направя всичко възможно. Обещавам ти. Разбираш ли, ще ви прибера в Пловдив и двамата. Ще в училище. Хайде в колата. Ще в Пловдив. Спокойно. Кажи ми, в кой блок живеете? В 23-ти на 6-ти етаж. Добре, хайде. 18-ти Влизай в апартамент. колата на топло. Аз отивам да взема сестра ти. И идвам. Ти стоиш в колата и не мърдаш. Чули ми? Добре. Хайде. Кой е апартамента? 18-ти на 6-ти етаж. Добре, айде влизай. Право. Отивам горе и си взимам детето и си ги прибирам и двамата в Пловдив. Ако ще, какво ще да става? Венцислав е направо бесен. Той не може да приеме тагата, с която са принудени да живеят децата му. Ето защо, без да мисли повече, 38-годишният мъж тръгва към апартамента на Деян. 3 минути по-късно Венцислав вече е пред новото жилище на Соня. След като успява да прибере Виктор, той иска да вземе и дъщеря си Дария час по-скоро. Какво правиш тук? Къде да си? Кой ти е казал, че можеш да влизаш? Какво правиш тук? Дари! Тате! Не можеш да влизаш така в къщата. Отивай да си взимаш нещата. Тръгваме за Пловдив. Какъв Пловдив? Чакай, какъв Пловдив? Как така Пловдив? Така Пловдив, защо? Болни ли са децата, че не могат да идат в Пловдив? Забрали какво ти казаха социалните? Нямаш правото да напускаш града, без да се допиташ до мене. С Деян така решихме. С Деян така решихте, Ще живеем май. в София, да. А забрали какво казаха социалните? Какво са казали социалните? Имам право на два пъти в месеца да се виждам с тях и сега имам време да си наваксам. Ясно ли ти? Не можеш да влизаш просто така тук и да взимаш децата. Хайде да тръгваме. Дари, ела при мене, не те пускам да отидеш. Не, искам при тате. Хайде, тръгваме си. Ще видим какво ще реши съда. Тръгваме. Слава Богу, че всичко това свърши и че то мухлю Деян не беше горе, защото сигурно ще да стане голям бой. Това гонене по стълбите беше ужасно. Но се радвам, че татко дойде и ни вземе, и ме беше страх от скандалите на Деян. Чакай, къде водиш децата? Остави ме на мира. Ще извикам полиция. Аз ще извикам полиция, марш! Деца, добре ли сте? Да. Мама е малко ядосана, ама всичко ще се оправи. Не се притеснявайте. Дори да се обади в полицията, не мога да ме оплаши с нищо, тъй като аз не правя нищо незаконно. Единственото, което правя, е да използвам законното си право да виждам децата си. А тя сама доста се прецака с това, че ги заведе в друг град. Мисля, че сама си би дуспата. Въпреки че са оплашени от разигралата се сцена, Дария и Виктор са доволни, че вече са при баща си. А той от своя страна е решен на всичко, за да им осигури един наистина спокоен и хармоничен живот. Венцислав вече окончателно е решил, че ще се бори за пълните родителски права на децата си. Адвокатът изцяло подкрепя решението му. Вчера отидох до апартамента и не намерих никой. Звънях на вратата, никой не ми отвори. Попитах хазяйката и тя ми каза, че са се изнесли и са заминали за София. Просто няма как да оставя децата си при този човек. Това, че бившата ви съпруга се изнесла в друг град и то без да ви каже, е аргумент, който може да бъде използван във ваша полза. С цялостното си поведение тя нарушава установения режим на лични отношения съгласно бракоразводното дело. Точно така, но и мислите ли, че имаме шансове и че ще успеем? Делото няма да е лесно. Все пак насрещната страна е майката, а майката е майка и е изключително значение за децата, но всички аргументи са във ваша полза. Мисля, че трябва да гледате оптимистично. Много ще се радвам, но не знам дали ще стане. Смятам, че клиентът ми има шансове. С цялото си поведение бившата му съпруга ограничава неговите възможности да контактува с децата. А последното й решение да се изместят в друг град заедно с децата и то без да консултира с него това си решение е безспорно доказателство, че тя злоупотребява с родителските права. 3 седмици по-късно
Днес е важен ден за родителите на Виктор и Дария. Предстои съдебно заседание, на което ще се реши къде ще останат децата – при баща си в Пловдив или при майка си в София. Венцислав никога не е бил по-напрегнат. Той е притеснен за развитието на делото, но все пак се надява, че изходът ще е добър. Както за него, така и за децата. Много съм притеснен, направо да не отсъдат в моя полза да ми дадат децата. Не знам иначе. Здравейте, милички. Елате, мама, да ви пуща. Какво става? Баща ви ли ви настрои срещу мен? Кога успя? Нищо, скоро ще дойдете при мен. Това съдята ще го реши. Съдята. Аз съм и тяхна майка. Не е твоята Валя. Майка съдята на документи. да не е луд. Деца, елата. Оставете ми, остана почти. Моментът на истината настъпва. Един баща, който обича децата си повече от всичко, след малко ще научи дали ще бъде до тях всеки Божи ден. Или ще трябва да пътува 150 км всеки път, когато поиска да ги прегърне. Съдът е решил. Венцислав получава пълните родителски права върху децата си. Младият мъж е наистина щастлив. Контактът с децата му вече няма да зависи от прищевките на неговата бивша съпруга. Соня, няма ли да кажеш довиждане на децата? Той ще ми каже какво да казвам на собствените деца. Това не е истина. Но ще ходим. Делото мина отлично за моя клиент. Съда прецени, че майката не полага необходимите грижи за правилното физическо и психическо развитие на децата. В изготвения по делото социален доклад също бяха констатирани лоши битови условия, потвърдени от самите деца. В хода на съдебното заседание децата потвърдиха пред съда желанието си да живеят с баща си и смятам, че делото отразява фактическата обстановка, справедливо е. По-настоящем децата ще бъдат при баща си, а майката ще има право на свиждания с тях всеки 2 седмици. Не мога да ви опиша колко съм щастлив. Много се радвам, че целият този кошмар приключи и сега мога да бъда с тях щастлив и да празнуваме заедно. Деца, искате ли на кино или на сладкарница? На кино. На сладкарница. Хайде и на двете, по-добре. Хайде и на двете. Най-сетне Венцислав може да се порадва на малко спокойствие с Валя и с децата. Междувременно в живота на новото семейство е настъпила и друга съществена промяна. Всички търсят по-голям апартамент. Знаете ли какво? Ще си имам бебе. Разбрах го преди делото. В началото бях доста притеснен, защото през цялото време мислих за делото, но сега вече съм на върха на щастието. Търсиме нов апартамент и ще бъдем едно страхотно семейство. Децата много се зарадваха, че ще си имат малко братче или сестриче. Това е жестоко. Не ще мога да го преобличам. Разбира се. В дома на Венцислав вече цари пълна хармония. Но какво ще стане с майката и нейното място в живота на децата? Соня вече ни беше веднъж на гости, взе децата, разходиха се, бяха на кино, после малко си поговорихме и тя сега сама се убеди, че тук децата се чувстват добре. Каза, че се е устроила в София, намерила си е работа, предпочита да живее там. И се разбрахме другия месец да вземат децата, да прекарат няколко дни с тях там на гости. Сега като погледна назад и просто съм супер щастлив, че всичко приключи толкова добре. За Венци целият кошмар от последните месеци вече е минало. Той е щастлив, че получи шанса да отгледа децата си, давайки им цялата любов, която те заслужават. А що се отнася до бившата му жена Соня,
Венцислав се надява да възстановят нормалните си отношения, защото каквито и грешки да е правила, тя винаги ще си остане майка на Виктор и Дария и те винаги ще имат нужда от нея.